Здравейте хора, съм аз Текс, днес играм Brawl Stars. Правим бокс опенинг, търсене на новия бровър, Роса. Струва 19 джема, но аз няма се купувам, защото да. Няма какво време, ще започвам. Е, перфект, страхотен бокс. Един тикет. 12 джема! Доволно. Чакай. И 3 джема. 15, чакай. Искам да видя. Е така. Нищо яко. И още 3 джема. Сега 18 джема пак не е. Спринт спид. Мислям се да съм няма, че ще има на брор. Да, съм лъкър. Има шанс. Велик лъкър. Да. О! Ето е Роса! Ето е Роса! Ето е Роса последния. Аз се пак. Ей! Аз имам Тара. Аз имам Роса. Кого героя имаш? Чакай, да се подключиш. Печем 2 пайса.